Здравейте, драги зрители! Както виждате, ми отне точно 3 броя, за да изневеря на името на поредицата. Този път няма да четем вестник, ами ще четем списание. Едно списание, с което съм сигурен, една немалка част от вас се е забавлявала през детските си години. А именно Мики Маус. И по-специално брой 13 от 1994 година, който излиза на 1 юли. Ще четем комикс, ще намираме нови приятели от чужбина и ще тестваме нашия характер. Но преди това, както може би вече е традиция, е необходимо да внесеме малко контекст за времето. На 10 ноември 1989 Тодор Живков е отстранен от лидерското място в БКП след вътрешно-партиен преврат. След това събитие нашата страна започва преход към демокрация. Въпреки икономическите трудности, пред които българския народ е изправен, множество западни фирми решават да опитат късмета си и да навлязат в девствената гора на българския свободен пазар. Сред тях са Макдоналдс, KFC, Данон и, разбира се, Дисни. Може да се каже, че и Дисни от всички изброени първо успява да достигне до нейния апогей на разпознаваемост. Това става през 1992 година, когато по канал 1 на БНТ започва да се излъчва рубриката "Часа на Дисни", включваща най-качествения анимационен сериал за времето си – "Патешки истории". Година по-рано, през 1991, българския клон на датското издателство Егмонт започва да издава списание Мики Маус, в което се публикуват преведени комикс истории от еквивалентните списания от цяла Европа, представящи приключенията на Мики Маус, Гуфи, Доналд Дък, Чичо Скруч, Хари Хлопдъск, Трите прасенца и куп други герои от ростера на Уолт Дисни. Списанието е тотален хит и се издава в огромен тираж, като през 90-те години е безспорно най-успешната публикация за деца. През 2018 година то спря да се издава, но през 2024 започна да излиза отново, вече веднъж на всеки 3 месеца. Надявам се, че това беше достатъчно разяснение за по-младите ни приятели и нека почетем списание. Ето, виждаме го списанието Мики Маус. Корицата, разбира се, така футболно отаманена, защото точно по това време се разгаря световното първенство по футбол в Америка. Тъмън сме минали групата и чакаме мача ни с Мексико. Ето, Доналд Дък се готви да ритне този камък, боядисан като футболна топка, и по този начин да получи една много солидна фрактура на десния крак. Ето, той е щастлив, готви се да изпълни своя фал и тук гадните му племеници само така, то се подхилква така под мустака, то си се хили явно. И тук много добре е отбелязано, че това е боя, да се знае, че е боя, с този прекрасен шрифт Arial. Между другото, всички шрифтове в това списание, които изискват нещо да бъде описано, тъй като това по принцип са комикси от примерно Дания, Швеция, Германия, Франция, когато има някакъв надпис и той трябва да бъде на български, са ползвани само 3 шрифта. Единият е този Arial, другият е ето този Times New Roman и третия е така малко по-различен, малко по-комиксов, но не е Comic Sans. И причината заради това нещо е, че Photoshop за Windows е излязал за пръв път през 1993 мисля. Така че работиме тук с Photoshop 2.0 и шрифтовете на кирилица са твърде ограничени. И
Какво да видим друго? Ето имаме тест, който задължително ще направим. Конкурса на годината, талон за участие, последните 2 части от мозайката. Някакъв конкурс има, с който не съм запознат. Естествено имаме и плакат и къде можем да намерим лепенки за футболния албум. Ето издателството е Egmont България и звездите на футбола. Искаш ли да направиш своя енциклопедия на световното първенство по футбол САЩ 9-4? Как да не искам. С албума за лепенки на Egmont България ще съхраниш задълго вълнението от решителните двубои. Ще разполагаш с снимките и емблемите на отборите, участвали в първенството. Ще знаеш повече за отделните футболисти. А освен това, попълненият с всички лепенки албум ще ти предостави шанса да участваш в жребия за чудесните награди. 10 абонаментни карти за стадион Васил Левски, 5 футболни топки, 10 спортни чанти, 20 шапки, 15 фанелки, 5 анцуга и безплатно пътуване до Уелс с националния отбор за квалификационната среща за Европейското първенство. Тази среща, доколкото имам някакъв спомен, сме я спечелили 3-0. Всички, които донесат в издателството или изпратят по почтата попълнения си албум, ще получат подарък. Книга за джунглата, издание на Egmont България. Лепенките за албума ще откриеш навсякъде, където се продават книги и списания на Egmont България, но най-сигурно на фирмените щандове в София ЦУМ, районните универсални магазини Черни връх, Дружба и Студентски град, магазин Бонжур на площад Славейков, в Пловдив, в Благоевград, в Габрово. Между другото, след като книгите втора употреба и дисковете се появиха на площад Славейков, там супер много деца и така мъже от средна възраст доста така бръмчеха с лепенките и менкаха. Там беше вулкана, врящия котел на лепенките от световни европейски първенства. Носеха си списъци хората, тая лепенка я имам, тая ми трябва, тая я оставям. И така водеше се голяма търговия. Ето го отбора на България заснет. Ето Емил Костадинов, мога да го позная, пикселизиран. Ето го Стоичков. Ето го Борислав Михайлов преди да си сложи перука. Много ясно се вижда, дори на 5 видими пиксела се вижда просто неговата плешивина и така нататък. Тази снимка значи е некъде преди 91-92 година. Ето го Ромарио и ето го неговия съотборник в Барселона по това време, Христо Стоичков. Побързай да попълниш своя албум. Първият от 3 етапа на конкурса завършва на 31 юли. Може би жребият на теб ще се падне за първите 35 награди, очакващи най-опоритите сред любителите на този най-популярен спорт в света. Ето го и самия албум. Тук нашето знаме между Норвегия, Саудитска Арабия и Камерун. Ето превода е на Красимира Абаджиева, извинявам се, жената да ме прощава. Egmont България, отпечатано в Балкан Прес. И започваме с история за Доналд Дък, лек против плешивост. Историите за Доналд Дък в това списание генерално бяха 3 вида. Той трябваше да се пребори с проблем винаги и този проблем щеше да е или от финансов, или от интимен, или от здравословен аспект. Той също както много български граждани по това време е бит от един бич наречен безработица и в голяма част от историите за Доналд Дък в списание Мики Маус той се опитва така да си намери нова работа, за да изхранва 3 си племенници.
На тия племенници не се знае майка им и баща им къде са, защото в Мики Маус и генерално в цялата вселена на Дисни няма майки и бащи. Има само чичовци, лели, братовчеди и това е. Интересно е, но е факт. Иначе се знае, те имат майка и баща, просто по един или друг начин те не фигурират в картинката. И ето Доналд Дък. Момчета, отивам в трудовата борса да си търся работа, но първо ще се издокарам. И ето, тук се доказва моята теза. Той отива в бюрото по труда да си намери някаква работа. Реши се. Олеле! Падна ми едно перце от главата. Оплешивявам. Чичо, не ставай смешен. Това е едно малко перце. Днес едно, утре друго и в други ден ще лъсна като яйце. Трябва ми лек. Къде е вестникът? Слушайте внимателно. Вълшебството на народната медицина. Лечение за всички болести. И тук с шрифта Times New Roman пише Мадам А. Бракадабра. Ще ходи на магиарка, но според мене ще е по-логично да замине за Турция. Не може да не лекува плешивост. Сигурно е някоя дърта вещица. И пристига Доналд Дък. Доста зловеща къщичка. Страх не страх, влизам. В името на перата си. Скръц. Ето това е третия шрифт. Мога да го имитирам Доналд Дък, но за съжаление, както може би чувате, моето гърло и моят нос не са в най-оптималното си състояние и ще ме прощавате. Няма да има много артистизъм. И ето пристигаме при врачката, малко прилича на тия, дето се показват по Тянков и тук бърка някаква тиня. Има тук гъби, прилеп, свещи, някаква птица, която гледа, крокодил има на тавана, който забелязвам. Ала бала, огън и пек, за всяка болешка има и лек. Казвай от какво се оплакваш. Ами, оплешивявам. Ще те излекуваме и сегинка. Сипваме от вълшебната отвара. И ето сипва тук тинята в една чиния. Добавяме щипка стрита суха змийска кожа и жабешка плюнка. Това няма да го пия. Той е замазане, наведи се. Цоп, бълбук и Доналд Дък е натопен в чинията с тиня. 1, 2, 3. Расти, перце, расти. Фу! И ето тук Доналд Дък бива waterbornat или по-скоро тиняборнат. $50 плюс 10 за магията. Не е скъпо, стига да има полза. Еми да, за коса $60 си е оферта. Това е почти колкото от миналия брой тарифата за къдрене в фризьорския салон от вестника Български фашист. Трябва да си намеря работа, че спестяванията ми са на свършване. И тръгва Доналд Дък към бюрото по труда. Мамо, виж колко е смешен този Чичо. И ето това лекенце е тук. Сочи към Доналд Дък. Не е научено, че към хората не трябва да се сочи. Ето тия четат вестник, гледат го с белото на окото. Ето го Доналд Дък, който има тиня на главата. И тия дъртите панкар или рокер, как им викаха. И тия се хилат пъчи. Хи-хи-хи-хи. И това е панкар или рокер. По-скоро чалгар. Всички ме зяпат. Да не би да са ми паднали още пера, си мисли Доналд Дък. Ужас! Откъде той е зелен цвят? Да я вземат дяволите вещицата и вълшебната отвара нещастница Дона. Дали ще се измие? И тук, докато тича Доналд Дък към кой знае къде, може би към вкъщи, вижда тук един човек, който прави
телешоп на открито. Т.е. просто шоп. Универсален почистващ спрей с Times New Roman. Само капка от този препарат и петната ще изчезнат. Ура! Малка демонстрация. Виждате ли колко е мръсен хлапакът? И тук това го пръска с тая гадория и той излиза вече чист и наресан. Пръсваме го веднъж и ето, блести като слънце. Брей! И Hook, Line and Sinker, Доналд Дък се е зарибил вече. Няма спасение за него. Дайте ми от препарата. Точно такова нещо ми трябва. $20. Значи от началото на историята до сега нашия приятел Доналд Дък е $80 вътре, което е, кажи речи, 160 лева в момента. По 5 на всяко близначе. Номерът пак мина. Ха-ха-ха. И ето виждаме този измамник, този пирамидаджия. Прави с двамата близнаци партия. Ушки им ги чисти. Чичо, какво се е случило? Защо кашляш? Защо ти е зелена косата? Мокнете, отговаря Доналд Дък и с зелената си коса се запътва към най-вероятно кенефа. Опитах едно лекарство против плешивост и ето резултата, но след миг няма да има и следа от зелената боя. Спреят е универсален и мие всичко. Сега ще падне зелената боя. Ето тук се търка, храпи се, дращи се и тук децата го гледат и си мислят това лут ли е. Чичо, сигурен ли си в този препарат? Разбира се. Той премахва всичко. Ау! Останах гола глава. И така, останал е Доналд Дък гола глава. Препаратът май наистина сваля всичко, включително и патешки пера. Ами сега, майчице! Край. Вече никога няма да изляза от вкъщи. Но, Чичо, плешивостта не е страшно нещо. Нещо страшно. Ми да, колко плешиви хора има известни. Ледения, Кърт Енгъл, Пьер Луиджи Колина, Слави Трифонов, Юл Бринер. Не се сещам повече. Дори може да те направи известен Александър Карелин. Колко артисти са плешиви и въпреки това готини. Да, Брус Уилис. Това е идея. Пък и перуките за какво са? Това го прочетах наопаки. Пък и перуките за какво са? Това е идея. И Доналд Дък изглежда иска да поеме пътя на Борислав Михайлов, а не по пътя на Слави Трифонов. Да, като се замислиш, то правилен път няма от тия двама. О, не! Аз не излизам. Ще трябва вие да дойдете, за да се избера от вашите перуки. Ето, обажда се на перукара да дойде. И така идва перукаджията. Последна мода, господине. Чичо Доналд май се забавлява. Мисля, че тази перука е по-стилна. И тук си слага една перука Доналд Дък и косата му заприличва на Александър Авджиев. Каква промяна? Прилича на клоун? Хи-хи-хи. Какво ще кажете за тази? Тук е вече малко като галът на кафе. Разкошна е и много смешна. Хи-хи-хи. Тази перука се казва изискана небрежност. Доста ми отива. Подхожда на стила ви и на носа ви. Ще се пукна от смях. И ето тази перука. Част от народонаселението на бивша Югославия я нарича Бундеслига коса, но аз бих я определил по-скоро като прическата на Сашо Роман или на Боби Сикскилър, може би.
То си отговаря за времената. 94-та година е била супер модерна. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, хи-хи-хи, тия пукват жлъчките им, пукват от смех. Стига, отговаря Доналд Дък с косата на Сашо Роман. Щом съм толкова смешен, няма да нося перука. Ха-хо-хи и тук ритва с перуките чинията, те фърчат. Общо взето психически е довършен Доналд Дък. Извинявай, Чичо, ама беше много смешно, нали? Ха-хо-хи. Знам как да ви накарам да спрете да се кикотите. Къде отиваш, Чичо? Ще се излекувам от плешивостта веднъж за винаги. Фащам рейса до Одрин. Ще си присъдя пера. Да, наистина фаща рейса за Одрин. Доктор Перушанов. Присаждане на пера. Тук имаме Times New Roman така малко италик и Times New Roman Bold за този табела. Влиза. Операцията е много скъпа, господин Макдък. Нищо. Давам всичките си пари. Не искам да бъда плешив нито ден повече. Той не е Макдък технически. Доналд Дък е просто Дък. Макдък е Чичо му. Защо той е шотландец Макдък? Това не е коректен превода. Не искам да бъда плешив нито ден повече. И ето сестрата му отваря вратата и доктора му казва: моля, седнете да ви прегледам. Дано да е добър специалист. И ето тук има доктора диплома и тук има разни пера, пише гъски орли. Каква голяма колекция! Не виждам патешки пера. Ето има орли, фазани, пътпадъци, гъски, пауни. Господине, перата ви ще пораснат отново за 6 месеца. Наистина ли? Но какво да правя междувременно? Ще ви налепя пера. Няма нужда от операция. Лепилото ще издържи, докато ви поникнат нови. И ето, слага му доктора на главата C200 или може би Helmet X. Или защо пък не Кале. Какви пера искате? Гъши от папагал или най-модните за сезона от паун? Моля? Искам патешки. Дадено, сега ще донеса от склада. Ще ми предлага пера от паун. Я да му видя дипломата на този доктор. Ох, бам, о! Ето, получава един удар от вратата и полита назад. Чак червена петолъчка излиза от него. Силно ли го ударих? Изглежда. И тук пада към перата Доналд Дък. Буф! О, не! И падна с главата надолу в орловите пера, а главата му е намазана с лепило. Този доктор заслужава съд. Добре поне, че ти услужи с абажура. И ето тук имаме Доналд Дък с абажур на главата, който е придобил така финалната форма на просто един човек, изглеждащ респектиращо в бюрото по труда. И той се връща в бюрото по труда, разбира се. Трябва да си потърсиш работа. Нямаме пукната пара. Вие какъв сте? Що за шапка е това? Това не е шапка, а абажур. Чичо имаше неприятности. Ще ви разкажем. Много интересно. Идвате тъкмо на време. Така ли? Да, имаме подходяща работа за вас. Нима? По-сетне ще му викаме плешивия вожд или пък плешивия орел. Не разбирам защо е против перата. И го виждаме Доналд Дък тук. В главата е като Карлито Колон и държи надпис с Times New Roman, на който пише
Заповядайте на шоу с индианци и родео. Е неговия възглас. И хората го гледат и си казват: това шоу нещо не звучи зле, аре да ходим да го гледаме. И то се усмихва. Край с шрифта Ариал. Това беше една история от живота на Доналд Дък. Пълно е с такива, дето е чисто финансово обременен по някаква причина и си търси работа. Другите типови история са неговите отношения с Дейзи Дък биват нарушени от друга личност с така по-добър финансов или социален статус от Доналд Дък. И третия вид е, той малко е застъпен тук, Доналд Дък получава някакъв странен здравословен проблем. И почти накрая никога не се разрешават нещата като хората за него. Но въпреки това човека не губи състояние на духа, винаги си търси нова работа и не се предава. Може би трябва да се учим от него. Имаме тук история с Мики Маус, но няма да я прочетеме. Ще прочетеме писма от различни страни. Клуб Мики Маус. Клуб Мики Маус е една рубрика в списание Мики Маус, където разни деца от Европа и в последствие от България пишат и си търсят другарчета. Ето това е вече, тук съвсем сме във времената преди социалните мрежи. Пишат се писма и ако не можеш да си намериш приятели в детската градина или училище или просто искаш да си направиш нови, няма как да ги откриеш тук така и прибягваш до списание Мики Маус, което да ти помогне в търсенето на нови другари. И тук имаме писма от различни страни. Може би от България нямаме. И това може би е добре, защото сега ще докснем пълно хора. Мики Маус, ние сме 3 приятелки. Много искаме да отпечаташ нашите адреси в клуб Мики Маус. И трите сме на 13 години. Обичаме да играем с компютър, да караме велосипеди и да пишем писма. Можем да пишем на руски, английски и разбира се на литовски. Ето нашите адреси. Юрате Друсейките от Рокишкис, Литва, Наташа Талочкайте от Рокишкис и Мигле Трускалскайте от Рокишкис. Аз съм 18 годишно момиче от Дания, добре. И бих желала да си кореспондирам с момчета и момичета на 18-20 години. Защо тогава пишеш в списание Мики Маус? За тебе има така доста други алтернативни пътища. Не виждам как в списание Мики Маус ще намериш 20 годишен мъж, но както и да е. Има много хобита и е невъзможно да разкажа за всички сега. До година ще завърша гимназия и до тогава, преди да продължа образованието си, бих искала да пътувам за година-две. Може би и до България, кой знае. Моля, пишете на английски до Лине Ларсен от Фаборг Фин, Дания. Интересно, какво ли прави тая жена? Дали е дошла в България? Дали е намерила 20 годишен българин? Точно след това лудо американско лято. Няма как да знаем. Или пък може би има как да знаем. Но няма как да знаем на този етап. Здравейте! Бих искала да се пиша с хора на моята възраст. Аз съм на 15. Обичам музиката, природата и писането. Зная датски, английски и немски. Анете Хансен от Оксбел, Дания. Казвам се Лилия и съм на 12 години. Искам да си пиша с някого, който знае английски. Кратко, точно, ясно. Лилия Черенковайте от Клайпеда, Литва. След това отиваме. Живея в естонското село Тилси. Искам да си кореспондирам с някого на 12-14 години. Моят рожден ден е на 4 март. Вече съм на 13 години.
Събирам красиви хартийки от бомбони и дъвки. Евели Уйбо от Тилси, Естония. Здравейте, аз съм 15 годишно момиче. Искам да си кореспондирам с момиче от България. Добре е да бъде моя връстничка. Интересувам се от хандбал и други спортове. Надявам се да ми пишете на английски и да ми изпратите своя снимка. Берит Якобсен от Виборг, Дания. Здравейте, казвам се Катрин. Желая да си кореспондирам с момчета и момичета от България на възраст 11-14 години. Родена съм на 17 юни 1981 година. Моите хобита са пеенето, танците, игрите с топка, колекционирането на снимки на поп-звезди. Пишете ми на английски. Катрин Валдре от Полва Весе, Естония. Аз съм 13 годишно момче от Литва и искам да си пиша с момче или момиче от България. Събирам марки за природата. Саулиус Бернотас от Кауно, Литва. Здравейте, аз съм дъчанка на 14 години. Бих искала да си пиша с момичета и момчета от вашата страна. Моето хоби са животните, музиката и писането на писма. Надявам се да получавам писма на английски. Мария Нилсън от Коге, Дания. Скъпи приятели, аз съм 13 годишно момиче и се интересувам много от футбол и животни. Мои любими състави са Ace of Base, Брайан Адамс, East 17 и Марая Кери. Имам сестра близначка. Моля, пишете ми на английски. Рике Хайнфелд от Родовре, Дания. Здравейте, много харесвам списанието Мики Маус, макар че вече да съм на 16 години. Роден съм на 28 май 1977, уча в 10 клас. Интересувам се от литература, музика и чужди езици. Мечтая да стана лекар. Много добре зная литовски и руски и с удоволствие уча английски и френски. Можете да ми пишете на руски, английски или френски. Надявам се да станем добри приятели, да си разменяме книги, да говорим за проблемите на младежта в нашите страни. Вайдас Янавичиус. Приени, Литва. Здравейте, живея в Дания и съм на 13 години. Бих искала да си пиша с момиче или момче на моя възраст. Хобито ми е да слушам музика и да бъда с приятели. Нямам брат или сестра. Пишете ми на английски. Майкен Равно от Валби, Дания. Казвам се Вайда и съм на 13 години. Искам да си пиша с някого, който знае английски. Вайда Григалунайте от Клайпеда, Литва. И продължава на другата страница. Тук имаме Centerfold, който е естествено плакат, на който това е от един на Мики Маус племениците, може би се казваше Мортимър Маус, и Хюи, мисля, че е това, играят матч. И продължаваме тук с доста писма са. Здравейте, аз съм момиче на 10 години и половина и искам да си пиша с някого на моята възраст. Мои хобита са животните, музиката и плуването. Уитни Хюстън е идол за мен. Пишете на английски до Ловисе Андреасен. Здравейте, роден съм в Вилнюс и съм на 12 години. Обичам да играя с компютър и да събирам пощенски марки. Искам да си пиша с момче или момиче, които също колекционират марки. Пишете ми на английски. Томас Гузас от Вилнюс. То в България тогава е по-модерно колекционирането на марки, които не са пощенски, ами са дойче. Това е доста по-качествено хоби тогава, на по-голяма популярност се е радвал. Здравейте, аз съм 16 годишно момиче и бих искала да си пиша с някого между 15 и 18 години. Обичам футбола и приятелите си. Пишете на английски до Таня Нилсен от Хиртшаус, Дания. Ето това е хубаво CV. Обича футбола и приятелите си.
Пиша ви от Литва. Аз съм момиче и съм на 13 години. През свободното си време обичам да играя баскетбол. Обичам кучетата и котките. Искам да си кореспондирам с момичета и момчета на моята възраст. Можете да ми пишете на английски, руски и литовски. Вилма Соскалскити от Мазейкай, Литва. Аз съм датско момиче на 14 години. Ще се радвам да си пиша с момчета и момичета между 14 и 20 години. Интересувам се от театър, футбол и бадминтон. Слушам Aerosmith, Dizzy Miss Lizzy, Pretty Mates, Metallica, Ерик Клептън. Обичам да ходя на партита с моите приятели. Ако съм ви заинтересувала, пишете на английски до Рике Кристиансен от Рибе, Дания. Какви са тия хора, дето 20 годишни търсят в Мики Маус? Скъпи приятели, поздрави от Литва. Казвам се Русита и съм на 14 години. Обичам да чета кучета, руски, добре, ще четеме само такива, дето са малко по-интересни. Ето, като например това. Здравейте, аз съм на 14 години и бих искала да си кореспондирам с момиче или момче. Моето хоби са момчетата, дискотеката, празненствата и заниманията в скаутската организация. Тая ще стане просто голям парцал. Мои идоли са Джанет Джаксън, Том Круз, групите Sound of Seduction и Take That. Изпратете ми снимка. Хеле Банк Йоргенсен от Тондер, Дания. Опитва се Мики Маус от Тондер да го превърне в Тиндър. Добре. Внимание! Аз съм датчанка, родена през 78 година. Търся приятели, с които да си пиша на възраст 14-18 години. Обичам да получавам писма, да пиша писма и да слушам музика. Особено Бон Джови, Марая Кери и Take That. Очаквам писмата ви. Лови се Гамст от Херлев, Дания. 80-ти набор. Няма значение как изглеждате или на колко сте години. Моите хобита са футболът, гимнастиката, празненствата и музиката. Пишете ми. Джани Мордалванг от Броруб, Дания. Здравейте, момичета и момчета. Аз съм едно датско момиче, което страшно би искало да си пише с някого от вашата страна. Вие трябва да бъдете между 14 и 18 години, защото аз съм на 16. Интересувам се от други страни и култури. Обичам също да чета и да слушам музика. Пишете ми скоро. Сузи Хансен от Свенборг, Дания. Здравейте, аз съм 14 годишно момиче от Дания и много бих искала да си пиша с българско момче или момиче. Моите хобита са да пиша писма, да слушам музика, празненствата. Моля, пишете до Мия Дамгард Карлсен от Солберг, Дания. Скъпи приятели, аз съм на 11 години и се интересувам от музика. Свиря на корнет в духов оркестър, а също и на пиано. Моля, пишете ми на английски. Очаквам скорошен отговор. С поздрав, Камила Лаут от Локсдор, Дания. Добре, приятели, очаквайте още писма до вас от Дания. В следващия брой на Мики Маус ще ви разкажем за забележителностите на тази далечна страна. И така, тънко Егмонт си правят пропаганда на държавата. И наистина ми е интересно дали от тези страници и тази рубрика Клуб Мики Маус са създадени наистина така дългосрочни приятелства между България и Дания. Защото наистина са много повече от това, което очаквах като чисто бройка. Доста народ са. Естествено има и някакви, дето моля да ми пишат момчета на 22 години, но те са така изключението от правилото. По мое време, аз като имах възможност да чета Мики Маус, тази рубрика вече беше така позамряла, иначе с удоволствие бих писал на някое дете от Европа. Тук стават лудници, бикове, крави,
Родео, ето, прави F5 Доналд Дък на бика, троши го земята, Дейзи го аплодира и стигаме до теста. Сега е моментът. Може ли да се пребориш? Можеш ли да се пребориш? Тук не става дума за карате или друг вид борба. Жалко. С този тест ще провериш какъв характер имаш. Дали успяваш да отстоиш своята гледна точка или предпочиташ да не влизаш в конфликт с околните. Ще направя този тест. Предлагам ви с мене да го направите и вие и после ще сверим нашите резултати. Първи въпрос. Как каляваш своята воля и упоритост? А. Спортувам много. Б. Винаги запазвам правото си на последна дума и не губя чувството си за хумор. Може би за мен е това. Б. Червено цветенце. 2. В хлебарницата възрастен човек те прережда с думите: децата имат повече време от нас, възрастните. А. Вярно е, ама и ние имаме права, отвръщаш му ти. Прав е, казваш си на ум. Казвам, че имаме права, защото наистина имаме. Това къв е там, да. И още едно червено цвете за мен. Добре, след това отиваме на въпрос номер 3. В училищния двор твой съученик те пита на висок глас: откакто започна да преписваш, май си повиши оценките. Как ще му отговориш? Аз да преписвам? Б. И още как? Вместо да давам парите си за частни уроци, ще се абонирам за Мики Маус. Може би това е коректният отговор за мен в случая. Ще избера зеленото цвете. Четвърти въпрос. Преди 100 години една жена просъскала на знаменития Уинстън Чърчил: ако ми бяхте съпруг, щях да ви сипя отрова в чая. Какво според теб е отговорил той? Колко неучтиво от ваша страна. Ако се бях оженил за вас, щях да го изпия. Това е моят отговор. Б. Още едно зелено. 2 червени, 2 зелени имам за сега. Вкъщи ти се скарват, че си хапнал парче от току-що опечения сладкиш. Какво ще направиш? А. Обещаваш, че никога повече няма да правиш така. Б. Спомняш си поговорката: желязото се кове докато е горещо, и им заявяваш: сладкишът се яде докато е топъл. Желязото се кове докато е горещо. Червено. 6. Касиерката в киното не ти дава билет, още си малък за този филм. Това никога не се е случило в моя живот. Като бех на 6 години, успях да гледам Блейд на премиерата, без никой да каже копче. Какво ще й отговориш? Жалко, ще дойда до година. И какво от това? Всичко зависи от духовния ръст на човека. Да. Така отговарям. Зелено. Номер 7. Ако този тест се проведе в Дъкбург, кой от тримата според теб ще получи най-висок резултат? А. Злия Пит. Б. Мики Маус. В. Гуфи. Мики Маус според мен ще бъде най-висок резултат ще получи на този тест, защото той така най-отстоява своите права. Гуфи е малко заухав, мисля, че е точният термин, а Злия Пит е някакси, той няма много морален компас. Така че още едно червено. Ако до отговора ти имаш червено цвете, запиши си 5 точки, зеленото е 4, синьото е 3, жълтото 2. Лилавото цвете се брои за една точка. Събери точките от отговорите си и виж оценките. Добре. Червено 5. Червено 5, 10. Зелено 4. Значи 14 и 4, 18 и 5 води се оправи 23
4,27 и червено 32. Добре, да видиме. От 30 до 32 точки ти сигурно си лидер сред връстниците си и в най-критичните моменти намираш изход от положението. Сигурно е верно, не знам. И да видим другите графи. От 12 до 17 борбеността никак не ти е присъща. Навярно, силните ти страни са другаде. От 18 до 23 предпазлив си, не бързаш да си кажеш мнението, но понякога се изкушаваш да си отвориш повече устата. 24 до 29 изглежда ти си доста оперено дете. Нищо не може лесно да те стресне, освен ако не стане прекалено напечено. Оказа се, че съм тарикат. Минаваме надолу. Извинете колко е часът. Опитайте се да разберете как да комбинирате 8-те циферблата, така че да се получат 4 часовника, които да показват същото време като електронните часовници от колонката в десния край на картината. Това е хубава задача, която да научи децата колко е часа и как да четат часовника. Един часовник ще направим само. 13,45. Ето, тук имаме 45B и 13 е, кажи речи Е. Така че верният отговор е Б и е 13,45. Имаме талон за участие в конкурса на годината. И въпросите са: коя героиня от известна датска приказка е станала символ на Копенхаген? Мисля, че това е малката русалка. Имаше и дори в един филм за Емил Боев с Петър Чернев и Наум Шопов, дето беше така български Джеймс Бондовски филм и Петър Чернев беше български Джеймс Бонд Емил Боев, който е в Копенхаген и там с злия злодей Наум Шопов си говореха в Копенхаген точно пред малката русалка, статуята. Добре, хубаво, не разбрахте нищо. Втори въпрос: кой е автора на тая приказка и кога е живял? Ханс Кристиан Андерсен е живял отдавна. От коя поредица на Егмонт България ви е позната приказката? Нямам никаква представа. Име Любомир, адрес София, възраст 32. Добре. Конкурсът на годината. Тиволи. Поради големия интерес поместваме още веднъж талона от брой 8, с който можеш да участваш в конкурса на годината. Победителят ще пътува напълно безплатно, заедно с един от родителите си, до Тиволи в Копенхаген. Изрежи и залепи върху талона в брой 8 картината мозайка. Добре. Името на победителя ще бъде изтеглено чрез жребий на 13 август в радиопредаването Приказки разсънки по програма Христо Ботев. Напиши името и адреса си и не забравяй, че възрастовата граница е 16 години. И тук 9-10. Някое дете се е опитвало да нареди мозайката, а дали е изпратило. Очакваме попълнените ви талони до адреса на Егмонт България не по-късно от 10 август 1994. Искате ли талисманът на световното първенство по футбол да бъде винаги с вас? Немате си просто на представа. Желая всяка божа секунда той да бъде до мен. Ето го. Кучето Страйкър. USA 9.4. Има бутони, има топка. И тук е някакъв анцук. Потърсете новата колекция на фирма Деси с вашия любимец Страйкър. Единствено анцузите, гъщетата и якетата на Деси носят лицензираната символика на САЩ 9.4. София, ЖК Яворов, блок 66, вход Б. Телефон 728179. Деси. Така малко като шрифта на Пепси от това време. И този анцук така е типично
90-тарски. Има така доста хубава шарка. Бих носил такъв, честно казано, и в днешни дни, но едва ли бих намерил такъв. И така. Сигурно вече фирма Деси едва ли съществува. И така, след 2 седмици в страната на викингите, писма от Дания, разказите в брой 14, сънувате ли сънища, цели романи, Мики Маус попада на черния рицар, страшилището от Пудингъм. Ала дали това е само сън? Както винаги, Доналд Дък не се отчаива лесно. Решил е на всяка цена да напредне в службата. Какво ли ще му попречи ли? Ще разберете от една кутия за предложения. Престъпната банда Бигъл използва туристическия сезон, за да направи поредния си удар. Какво ли ще объркат този път? Смешки, идеи плюс трикове също ни очакват. И ето следващия брой на Мики Маус 14. Част от самата корица беше приложена като плаката между датските писма, в който Мортимър Маус и Хюи, Дюи и Уи играят матч. И те така му правят малко гегенпрес и се опитват да отнемат топката от него. И така, мисля, че след 2 седмици вече ще е 14 юли и може би точно тогава е финала на Световното първенство по футбол, който Бразилия ще спечели с дуспи и Роберто Баджо ще изпусне дуспа точно тогава. Между другото, сънувате ли сънища, цели романи? Оригинала на един от най-великите филми на този свят, Inception на Кристофър Нолан, беше уличен през 2010, когато излезе, че точно от списание Мики Маус е бил откраднат. Цялата идея за куфър с машина, която позволява на хората да сънуват едни и същи неща, може би това е самата история. Няма как да знаем. Всъщност има как да знаем, защото го имам и брой 14, но този брой на да почетем вестник е само за брой 13 от 94-та на Мики Маус и просто не би било коректно сега да отварям друг PDF. И така, с това вписание Мики Маус приключва. Ето го Плуто, който държи топка, разбира се, и цената виждаме, че е 20 лева, което си е стабилна цена. Желая ви да си намерите приятелка от Дания и заедно да слушате Take That и Уитни Хюстън. И да бъдете здрави, разбира се. По-смело ви, хрушко, май тебе те е шубе да не изцапаш крачетата си. Тексо, а знаеш ли песента? А когато мрак се спусна, моята мила ме напусна. Ето тук опитва се Доналд Дък да му сипва на това Русия, за да импресира неговата жена. И това е нещо, което всеки един достоен мъж би правил. Бъдете здрави, играйте футбол и пишете на дъчанки. На вашата възраст, не на 14. Айде!